Второ послание на свети апостол Павла до Солуняни Глава 1. Павел, Силуан и Тимотей До Солунската църква в Бога Отца нашего и в Господа Исуса Христа Благодат вам и мир от Бога Отца нашего и от Господа Исуса Христа Длъжни сме винаги да благодарим на Бога за вас, братя, както подобава задето вярата ви твърде много расте, и взаимната любов у всеки едно го от всички вас, тъй изобилва, че сами ние се хвалим с вас в Божите църкви за вашето търпение и вяра, при всички гонения и скърби, що пренасете. Това е доказателство за праведния Божий съд, че вие ще се удостоите с Царството Божие, за което и страдате защото справедливо е пред Бога да въздаде скръп на уния, които ви оскърбяват, а вам, оскърбяваните, да въздаде утеха заедно с нас, когато Господ Иисус е ви от небето с ангелите на своята сила, в пламенен огън да отмъщава на уния, които не познават Бога, които не се покоряват на благовестието на Господа нашего Исуса Христа, и които с вечна погибел ще бъдат наказани, от лицето на Господа и от славата на Неговото могъщество, когато Той дойде, за да бъде прославен в оне ден сред Своите свети и за да му се удивяват всички повярвали, а също и вие, понеже с вяра приехте нашето свидетелство. Затова си молим винаги за вас, да ви направи Бог наш достойни за званието и да изпълни със сила всяко желание на благост, и всяко дело на вярата, та да се прослави във вас името на Господа нашего Исуса Христа и вие в Него по благодата на нашия Бог и на Господа Исуса Христа. Глава 2 а колкото за пришествието на Господа нашего Исуса Христа и нашето събиране при Него, молим ви, братя, да се не поколебаете тъй скоро в мислите си, нито да дохождате в ужас, било чрез дух, било чрез слово, или чрез послание, като че ли от нас изпратено, е какво уж настъпва вече Христовия ден. Никой да ви не преласти по никой начин, защото оня ден не ще настъпи, докле първо не дойде отстъплението и се не открие човекът на греха, синът на погибелта, който се противи. И се превъзнася над всичко, което се нарича Бог или светиня, за да седне като Бог в Божия храм, показвайки себе си, че е Бог. Не помните ли, че още когато бях при вас, ви говорих това, и сега знаете онова, що го задържа да се открие той в свое време? Тайната на беззаконието вече действа само че няма да бъде извършена, докато се не отдръпне оня, който я задържа сега. Тогава и ще се открие беззаконникът, когато Господ Исус ще убие дъха на устата си и чрез блясъка на своето пришествие ще изтреби, тогава, чето явяване по действие на сатаната е с всяка сила и с поличби и лъжливи чудеса, и с всяко неправедно преластяване – уния, които загиват, задето не са приели любовта на истината за свое спасение. И за това Бог ще им прати действия на заблуда, за да повярват на лъжата, та да бъдат осъдени всички, които не са повярвали в истината, а обикнали неправдата. Ние пък сме длъжни да благодарим на Бога винаги за вас, възлюбени от Господа, братя, задето от начало Бог чрез освещение от духа и чрез вяра в истината, ви избра за спасение, към което нещо ви призва чрез нашето благовестие, за да придобиете славата на Господа нашего Исуса Христа. И тъй, братя, стойте и дръжте преданията, които научихте, било чрез наше слово, било чрез наше послание. А сам Господ наш Иисус Христос и Бог, и Отец наш, който ни възлюби и чрез благодата си ни даде вечно отеха от и блага надежда, да утешава сърцата ви и да утвърди във всяко слово и добро дело. Глава трета И тъй, молете се за нас, братя, защото Словото Господне да се разпространява и се слави навред, както и у вас – и да се избавим от безчинни и лукави човеци, защото не всички имат вяра, но верен е Господ, който ще ви утвърди и запази от лукавия. Ние сме уверени за вас в Господа, че вършите и ще вършите, що ви заповядваме, а Господ да насочи сърцата ви към любов Божия и търпение Христово. Заповядваме ви също, братя, в името на Господа нашия Исуса Христа, да страните от всеки брат, който постъпва безчинно, а не по преданието, което е получил от нас. Сами знаете, как трябва да подържавате нам, защото ние не безчинствахме при вас, нито някого ядохме хляб даром, а работехме с труд и мъка деня и нощя, за да не отекчим някого от вас. И не за това, че нямахме власт, а за да ви дадем себе си за пример, та да ни поддържавате, Защото и когато бяхме между вас, наръчвахме ви това. Който не иска да се труди, не бива и да яде. Но слушаме, че някои у вас живеят безчинно, нищо не работят, а се занимават с празни работи. На такива заповядваме и ги молим в Господа нашия Исуса Христа да работят безшумно и свой си хляб да ядат. А вие, братя, не падете духом, кога вършите добро. Ако ли някой не послуша думите ни в това послание, забележете го и не се снушавайте с него, за да се не засрами и го не сматите за враг, а го наставлявайте като брат. А сам Господ намира да ви дава мир и винаги всякак Господ да бъде с всички вас, Саморъчен поздрав от мене, Павла, това е белег във всяко послание, аз пиша тъй, благодата на Господа нашего Исуса Христа да бъде с всички вас. Амин.